Румен Димитров от град София съм. Тренирам бойно самбо и се чувствам много добре и се надявам на втори да зарадвам публиката с красива победа. Червеният ъгъл, Румен Димитров Близнака. Румен Димитров Близнака! Защо те нема? Защо не долазиш? Ко каква болест? Из главе не излазиш. Дуге ми ночи без сна. Дуге ко година. Трусе съм. Основният ми спорт е, започнах с ММА. Не е нещо кикбокс или джиу-джитсу, с ММА. Добре се чувствам, подготвен и надявам се, че ще победя. В синият ъгъл Николай Алексиев. Дами и господа, в синият ъгъл пред вас с актив от две победи в ММА е 77-килограмовият състезател от град Русе Николай Алексиев!
червеният ъгъл на ринга пред вас е световният шампион по бойно самбо. Неудържимата сила на ринга. Столичният боец с лично тегло от 77 кг. Румен Димитров Близнаков! Рефер на двубоя е Станислав Бахчеванов. Румен Димитров срещу Николай Алексиев. Един световен шампион срещу един боец от Русе, Николай Алексиев, на 24 години, който прави трети матч в ММА, но виждаме доста устремно да напада своя съперник. Сега вече започва Румен Димитров да поеме инициативата и ми се струва, че тази атака, която предприе Николай Алексиев, се държи именно на неговата неопитност. Той не знае срещу какво каква сила се изправя. Румен Димитров е световен шампион по бойно самбо, двукратен европейски шампион. И най-важното, в последните два месеца той тренира заедно с националния отбор по свободна борба, като прекара и 20 дена горе на Белмекен, заедно с своя брат Росен, който тази вечер ще участва в основния и според мен и най-интересния матч на вечерта. Румен Димитров вече прави то, което може най-добре, а именно от земята да налага своя съперник с удари. За сега обаче той не е особено съсредоточен и затова, защото предпочита просто да удра своя съперник. Сега го хвана в сайдгард и вече проявява силни удари нанася той на Николай Алексиев. Не съм сигурен доколко той ще издържи, доколко ще умее да се предпази. Николай Алексиев е бивш състезател, знаете ли по какво? По брейк. Той е участвал в републикански първенства дори под този танц. Негови треньори обаче по бокс сега Мартин Димитров, а по граплинг Валентин Семенов, но ми се струва, че след тази яростна атака на Румен Димитров, той едва ли ще бъде вече така агресивен, както го видяхме преди. Посегна му много бързо с един инч кик, инч удар с ръката по-скоро Румен Димитров, а не с крака, сега го притиска. Румен Димитров е много опитен, независимо, че е едва на 27 години. Казах, вече той има 8 победи и 2 загуби, но е световен шампион по бойно самбо и това оказва своето въздействие. Докато Николай Алексиев, който изглеждаше доста самоуверен в началото, но може би това се дължеше най-вече на неговата пренавитост. Така обикновено се случва с някои състезатели, които имат много смелост и много потенциал, но затова пък са не така опитни. Гъвкавостта, която вероятно Николай Алексиев е придобил от танците си по брек, и тук я проявява русенецът за сега добре. Много опасни са ударите на Румен Димитров в момента. Лев, десен, в главата. Отдалечава се той и всичко това е съвсем съзнателно, за да може неговите удари да имат колкото се може по-голямо въздействие. Да видим сега дали ще успее да го неутрализира. Добре се отдръпна, много силен физически е Румен Димитров, не само това, ами и експлозивен в своите действия. Виждате как на бърза ръка се отдръпна. Сега е затворен гарда на Николай Алексиев. Успя да сключи краката си около тялото на Румен Димитров. Добре го държи обаче сега. Няма да успее да си освободи ръката. Може би това тъкмо и Румен Димитров прави умишлено, просто за да заблуди своя съперник. Той притиска своята ръка, за да може да се съсредоточи своето внимание Николай Алексиев именно върху нея. Добре го притиска сега с лакета си, така че да неутрализира каквато и да била защита на Николай Алексиев и беше на път да успее, но в последния момент, именно благодарение на своята гъвкавост, Николай Алексиев успя да се измъкне. Отново двамата в стойка. Трябваше да направи това просто Бахчеванов, колко се може по-рано. Това е до известна степен и помощ за Николай Алексиев. Да видим отново. Браво! Браво на Николай Алексиев! Аз
се възхищаваме от него, но ето на какво е способен Румен Димитров, благодарение на продължителните си тренировки заедно с националния отбор по свободна борба. Хвърли го, едно странично хвърляне, и отново се намери в едно много неизгодно положение Николай Алексиев отдолу. Посегна за миг с своята глава. Румен Димитров, помислих, че иска да удари с него това, което е изключително забранено в ММА, но това беше просто, за да не даде на възможност на Николай Алексиев да се придвижи, просто да го подпре с тялото си. Представете ли си какво ще да бъде, ако и ударите с глава са разрешени, това, което беше в миналото в ММА, тогава този, който отдолу трябва да се пази с двете си ръце срещу три оръжие. Това, което виждаме в момента, обаче е един от любимите похвати на Румен Димитров, да налага колкото се може повече силни удари в главата на Николай Алексиев. Така завърши този рунд. Може да се каже, че гонга спаси Николай Алексиев от загубата. Но много категоричен, много убедителен изглеждаше в последната минута Румен Димитров и получава възхищението на публиката. Възхищение най-вече за своята настойчивост при налагането на своя стил. Една смесица от бокс в легнало положение, но и добра работа с краката, с която той просто не дава възможност на Николай Алексиев да се придвижва наляво или надясно, т.е. да се отърве от опасното положение, в което се намира. Не бива да забравя Румен Димитров и че трябва все пак да се пази. Това го съветва неговия брат Росен, на който предстои може би най-сериозният матч и най-интересният матч тази вечер. Това е моето предчувствие. Не бива да забравяме, че има още един матч, който е от ранга на